I be that young rapping dude, might just trap with you, coming with the thunder baby, might just snap. И какво става, приятели на YouTube, аз съм Ицусбеги и днес ще ви покажа как да си почистите компютъра. Първоначално влизате в стартмената и пишете Run. Ако го нямате това Run, влизате в компютър, локален диск C, Windows и намерите папчица Prefetch с един катинар и трите ето това всичкото. Малко съм болен, да ме извините, изтривате го от кошчето. И след това ви трябва CC Cleaner, влизате в CC Cleaner и цъкате стартира на почистването. Аз мисля така си го чистя и ми се оправя целия лак. Това можете да го правите на няколко дена. Когато искате, можете да го правите. И да, това беше за клипа, дано да ви хареса, ще има и още туториали. Да, това беше от мен. Чао!